Today is a very auspicious day. It is the 8th day of the waxing moon. Днес е много благоприятен ден, 8-е ден от нарастващата луна. In this month, and in Sanskrit is called the Asta Sukla Paksha, the 8th day of the waxing moon. Така се нарича на санскрит. Ашта Шукла Пакша. On that day, Hindus all over the world, they celebrate a festival. На този ден по целия свят хиндуистите честват един фестивал. And it's called Gopa Astami, Gopa Astami. Нарича се Gopa Astami. That on this day, all the Hindus they worship the cows. На този ден всички хиндуси обожават кравата. And of course, Hindus also protect the cows. Хиндусите протектират кравите. That so that has its history about 5,000 years ago. Krishna appeared on this earth. И историята на този празник е говори началото си от миналото при 5000 години, когато Кришна се появява на земята. And he gave us transcendental knowledge. Той ни дава тогава трансцендентално знание. He speaks Bhagavad Gita to Arjuna on the battlefield of Kurukshetra. Преди битката при Курукшетра той изговаря Бхагавад Гита на Арджуна. And he explains, Arjuna, you are a spirit soul. И там обяснява на Арджуна, че той е душа. And you are eternal. И същността на тази душа, че е вечна. But now your spirit soul is covered by subtle and a gross body. Но сега душата е покрита от грубо и фино материално тяло. It is temporary. Което е временно. The spirit soul is your real self. Истинското ни себе е душата. Not the body, Krishna. А не тялото. That and the spirit soul cannot be killed. Душата не може да бъде убита. Is eternal, is never created. Никога не е създавана, тя е вечна. Will never come into being. Никога не сме се появявали. Will never stop to exist. Нито пък ще спрем да съществуваме. That the spirit soul is consciousness. Духовната душа представлява съзнание. The consciousness is our body, is the life. Съзнанието в тялото е животът му. We have a body. Имаме тяло. Does the eye see? Което аз виждам, очите виждат. Но очите ли виждат? No, it's a spirit soul that sees through the eyes. Не са очите, които виждат, а чрез тях вижда душата. The body is only an instrument. Тялото е само машина, инструмент. For the soul to become in contact with this material world. Чрез който душата влиза в контакт със света. This material world, which Krishna calls Dukalayam Ashashvatam. Кришна нарича този свят Dukalayam Ashashvatam. Full of misery. Който е изпълнен със страдания. And temporary. И е временен. Krishna says, one will take birth as to die. Всеки, който се роди тук, трябва да умре. One who dies has to take birth. А който умре, ще се роди тук. He gives so much transcendental knowledge. И така Кришна дава толкова трансцендентално знание. In the 10th chapter of the Gita, he says, Aham sarvasya paruvam mata sarvam pravartate iti matva bhajante vam buddha bhava samambita. I'm the source of all material and spiritual worlds. Десета глава на Бхагавад Гита Кришна казва, как той е източникът на всички материални и духовни светове. And the wise who know this, they serve me with love. Мъдрите, които знаят тази истина, ми служат с любов. So there are spiritual worlds and material worlds. Има материални и духовни светове. Unfortunately, we are in a material world. За нещастие, ние сме в материалния. Our body is temporary. Временно е нашето тяло. But our real self is eternal.
но истинското ни себе, душата е вечна. So we want eternal life. И ние искаме вечен живот за това. But that's not possible in a material world. Но това няма как да се случи в материалния свят. Therefore we must first liberate ourselves from this material body. Затова ние първо трябва да се освободим от този материален свят. That's called liberation. Това се нарича освобождение. Then we can go back to the spiritual world. Тогава може да се върнем обратно в духовния свят. But how can you go back? Но как може да се върнем? How can we go back to our eternal existence? Как може да се възвърнем вечното съществуване? So we have a body and we have a soul. Ние имаме тяло, а сме душа. What are the needs of the body? Какви са нуждите на тялото? Eating, sleeping. Хранене, спане. That's enjoy, try to enjoy so many things in this world. Опитвам се да се наслаждаваме на най-различни неща в този свят. Which are all temporary. Но всичко това е временно. All our relationships are temporary. Всичките ни взаимоотношения са временни. It will all pass by time. Всичко ще бъде отмито от времето. Time, Krishna says, time I am in Bhagavad Gita. Кришна казва, the destroyer of everything. В Бхагавад Гита, аз съм времето, което разрушава всичко. But time has no influence on the spirit soul. Но времето не влияе, не може да повлияе душата. The spiritual soul has nothing to do with material energy. Душата няма нищо общо с материалната енергия. So by that we can understand what the needs of the body are. Така ще може да разберем каква е нуждата на тялото, какви са нуждите му. But what's the need of the soul? Но какви са нуждите на душата? The need of the soul is what we all want. Нуждата на душата е това, което всички ние желаем. What do we all want? Какво желание? We want all to love and be loved, right? Всички ние искаме да обичаме и да бъдем обичаме, нали? That's the need of the soul. Това е нуждата на душата. And Krishna is showing us how to develop that. И Кришна ни разкрива как да развием това. As long as we want to live in this world and exploit this world, we will not experience love. В момента, в който искаме да живеем в този свят, за да го експлоатираме, няма как да изпитаме любов. That is business. Това е бизнес. I love you, and but you love me. Аз те обичам, но ти трябва да ме обичаш. It's a condition. Има условие. You give to me, I take from you. Ти давай на мен и аз вземам от теб. That's a kind of love in this material world. Това е вида любов тук в този свят. Exploiting one another. Да се експлоатираме взаимно. I have the body of a man. Аз имам тяло на мъж. Another has the body of a woman. А някой друг има тяло на жена. And they become attracted by to each other naturally. И естествено възниква привличане помежду им. They want to exploit each other's senses. Искат да експлоатират взаимосетивата си. Sex life. But that's not love. Но това не е любов. What is love? Какво е любов? Love is pleasing the beloved without asking something in return. That's pure love. Любов означава да искаш да удовлетвориш любимия, без да очакваш нищо за него. And as a spirit soul, we have this relationship with Krishna. И като души ние имаме такъв тип взаимоотношения с Бога. Because who is Krishna, who is God? Но кое е Кришна, Бога? He is the big soul and we are small souls. Той е необятната душа, а ние сме малките души. In 15.7 of Bhagavad Gita, Krishna gives the definition of who we are. В седми текст на 15-та глава на Гита Кришна дава дефиниция на това кои сме ние. Мамай вам шо че велика жива бута санатана. That we are part, small part and parcels of God. Той каза, че ние сме малки частици от Върховния Бог. A spirit soul, we are equal in quality of God. Като души ние имаме еднакво качество с това на Бога. In our eternal liberated state, we are Sat Chit Ananda.
Ние сме са читананда во вечното ни състояние. Eternal, full of knowledge and blissful, always happy. Ние сме винаги щастливи и изпълнени със знание. That, and God, Krishna, is also in that position. И Богът също е в тази позиция. But he's never covered by this material energy. Но той никога не е покрит от материалната енергия. And his knowledge, bliss and is without limit. И неговата е без ограничение. Although we are one in quality with God, the quantity is different. He is the supreme controller. Макар че ние имаме еднакво качество с Бога, количеството е различно. Той е върховният господар. Anadiradhyakovina is the cause of all causes. Той е причината на всички причини. He was never created. Той никога не е бил сътворяван. We are spiritual, we are never created, we are eternal. Ние като души също не сме сътворени никога, ние сме вечни. But now we are in that condition here. We think we are the body. Но сега сме в това състояние, обосновено, мислейки си, че сме тялото. And that's our madness. Това е нашата лудост. You can get a lot of power in this world. В този свят човек може да придобие много могъщество. I read sometimes the Google News. Понякога чета Google News. And you see there Trump, the president of America. Там може да видим президента на Америка. And he looks so miserable. Той изглежда странно. You can see that on his face, how miserable he is. Може да го прочетем на неговото лице, колко се измъчва. And when he speaks, what comes out of his mouth, all criticism. И всичко, което казва, е само критики към други. No. Power and wealth in this world does not make one happy. Властта или силата, могъществото и богатството не прави човек щастлив. We want this love. We want to love and be loved. Ние търсим любов, търсим начин да обичаме и да бъдем обичани. Krishna explains we are spiritual beings. Кришна обяснява, че ние сме духовни същества. The consciousness is a symptom of the soul. Съзнанието ни е симптом на душата. The soul is in the heart. Душата се намира в сърцето. One ten thousandth of a point of a hair does the size of the soul. So small. Сравнението, което се дава за размера на душата, е 0.01 част от върха на коса. Even if you have the most powerful microscope, you will not be able to see it because it's antimatter. Но не може да бъде видяна дори с най-могъщия микроскоп, защото тя не е материална. And that's what we are. Това е нашата същност. So това сме ние. But so powerful. Много малки, но изключително могъщи. Because it's the source of our consciousness. That's what we are. Това е източникът на нашето съзнание. Това е нашето аз. And it's like the fuel in a car. И това е като горивото в колата. If there is no fuel in a car, the car will not go. Ако няма гориво, колата не се движи. That, so the consciousness is coming from the spirit soul. Съзнанието идва от душата. And the spirit soul is, Krishna says, is in the heart. Душата се намира в сърцето. And he's also in our heart. И Богът също е в сърцето ни. Yeah, Ishvara Sarva Bhutanam Ritisayunatishtati Brahmayam Sarnasa Bhutani Yantra Rudraya Rudraya Maya. Yantra Rudraya. Yantra means machine. This body is a machine. Yantra Rudrani Maya. Yantra значи машина, казва Кришна. Krishna called it a yantra. Той е нарича машина. Made of maya, made of material energy. It's a biological machine. Състояща се от материална енергия. Това е една биологична машина. And it is like a machine. Това е като машина, тялото. That sometimes you get
when you get older, then the machine become defect in many places. Когато устаряваме, машината почва да показва дефекти. Nobody can avoid. Никой не може да избегне това. The body goes to six stages. Тялото преминава през 6 етапа. It gets born. Ражда се. It grows for some time. Расте. And then it maintains for some time. Поддържа се известно време. You can get byproducts, children. Създава вторични продукти, and then деца. It dwindles. След това почва да опада. And then death comes. И накрая идва смъртта. That the body dies. Но само тялото умира. Not the soul. Не е душата. Like 35 years ago, I was the head of administration in a home for retired people, where about 180 old people were living. Преди около 32 години аз бях главен администратор в старчески дом. 180, they were all older than 80-90 years old. И там живееха над 150 възрастни над 80 години. So every two days one of them would die. На всеки два дена един от тях умираше. One third every year. Една трета всяка година. I was daily confronted with death. Всеки ден аз се срещах със смъртта. I saw an old man dying. Виждам съм как умират стари хора. And at the moment of death I looked in his eyes. И един такъв човек, когато умираше, аз погледнах в мига на смъртта му в очите. And but it was like the light in his eyes went out. И изглеждаше сякаш светлината в очите му и угасна. And the last breath came out. Тогава дори последния дъх. And his daughter was crying. My father is gone, my father is gone. Дъщеря му плачеше, татко си отиде, татко си отиде. But where is your father gone? Къде си отишъл баща ти? The body is still there. Тялото още лежи там. And she says, my father is gone. Where is he gone? А тя казва, татко си отиде, къде си отишъл? She speaks to the body, it doesn't answer anymore. Тя говори на тялото, но то вече не отговаря. The consciousness is gone. Съзнанието си отишло. The soul is gone. Душата. That means, she says, my father is gone, but she never understood who her father is. Макар да казва, баща ми си отиде, тя не разбира кой е баща ѝ. Her father was not the body. Баща ѝ не е бил тялото, което лежи там. It's a spiritual power within. Това е душата вътре в тялото, която дава силата. Because the spirit soul is in the heart and it's 1/10,000 of a point of a hair and through the bloodstream this consciousness which comes from the soul is spread to all over the body. И душата, която е толкова малка, една десетохилядната част от върха на косама се намира в сърцето и посредством съзнанието тя е осъзнава цялото тяло. Someone touched my back, I immediately feel. Когато някой докосне гърба ми, аз усещам веднага. Because there is blood. To the blood is consciousness. Everywhere защото there is blood, there is consciousness in the body. Където и да има кръв в тялото, има и съзнание. So, as I explained before, that Krishna says there is a spiritual and a material world. Както обяснихме, Кришна дава знание, че има материален свят и духовен свят. We are now. We got his body and we are in this world of death, old age, birth, death, old age, disease. Докато има материално тяло, но ще сме в този свят, в който постоянно се променят раждането, старостта, има болести и накрая умираме. And in this world we try to become happy by giving this body happiness. И тук в този свят се опитваме да постигнем щастие, като удовлетворим тялото. But soon we have to leave the body. Но много скоро трябва да го изоставим. Suppose you have everything what you want in your life and then death comes. Да речем, че постигнем всичко, което искаме в живота си и накрая идва смъртта. What did you strive for? За какво сме се борили? It's all for nothing. За нищо. That what we
what human life is meant for is understanding who we are and get back our eternal existence. Човешкият живот е предназначен да разберем кои в действителност сме и да възстановим нашето вечно съществуване. But that requires purification of the heart. Но за това е необходимо пречистване на сърцето ни. We must give up all selfishness. Трябва да изоставим цялата си себичност. And learn only giving out of love. Да се научим да даваме от любов. So, Krishna came 5000 years ago for many reasons. Кришна се появява преди 5000 години поради много причини. But one reason is to attract us. И една от тези причини е да ни привлече. To attract us to him and to his activities. Така че ние да сме привлечени от него и от неговите дейности. Which are full of loving, dealing and affection. Който има постоянно размяна на любов и привързаност. So Krishna was born about 5000 years ago. Кришна се появява преди около 5000 години. And he did not take birth like us. Той не се ражда като нас. He appeared first fully dressed as Narayan. Той се появява първо във формата си на Нараяна. As we find in the Vaikuntha worlds, the spiritual world. Нараяна е богът, върховният бог, който се проявява в духовните планети Вайкунта. Vaikuntha world, Vaikuntha means Vai without Kunta means anxiety. There is no anxiety in the spiritual world. Думата за духовния свят на санскрит означава вай без, а кунта без безпокойство, страдание. There are only exchanges of pure love. Там има само размяна на чиста любов. That in the material world, that's the world of kunta, always anxiety. Но материалният свят е място на кунта, постоянно безпокойство. Because we think we are this body. Понеже си мислим, че сме тялото. That. And this body gives so much trouble. А тялото създава много проблеми. When you are young, you don't believe it. Когато сме млади, не вярваме в това. When you get older, you start to be convinced, yes, this body is a machine to give me trouble. Когато устареем, започваме да разбираме как тялото е като машина, която ни създава болка. So Krishna appeared and he was raised in the first 15 years of his first 11 and a half years. He was raised by his step-parents. Кришна, когато се появява, отива в Вриндавана и първите 12 години прекарва и израства там при неговите доверени родители. In a covert. In a cowherd community. В общността от пастири. His father was Nanda Maharaj. Баща му се казал Нанда Махарадж. And his mother was Yashoda. Майка му Яшода. And that Nanda Maharaj, he was the head of a cowherd community and he had 900,000 cows. Нанда Махарадж имал 900 000 крави и е предвождал тази общност на пастири. And he was living in Vrindavan in India. Живеел в Вриндавана, Индия. So Krishna appeared, he took the form first of a baby. Първо Кришна се проявил като малко бебе. And then a young boy. След това израснал като малко момче. But Krishna is not a human. Но Кришна не е обикновено човешко същество. He is God. Той е Богът. Yes, he does appear in a human-like body, but his body is not like us. Появява в човешко тяло, подобно на човешкото тяло, но неговото тяло не е като нашето. His body is completely spiritual, transcendental. Тялото му е трансцендентално, съвършено духовно. Although it appears to change. Макар да изглежда, че се променя. He is different from us.
тази промяна е много различна от нашата. He is not under the laws of material nature. Той не е подвластен на законите на материята. He has created the laws of material nature. Той е създал тези материални закони. So he appeared in Vrindavan in the cowherd community, and during the first 5 years he was performing pastimes as a child. И така той се появява в Вриндавана и първите 5 години от живота му той показва забавление като малко дете. But then when he was 5-6 years old, then he was in that cowherd community, cow protection was most important. В тази пастирска общност закрилата на кравите била изключително важна. И когато той навършил 5-6 годишен на възраст, all the cowherd men there and with their families, they were living from the cows. Всичките членове на тази общност са живели от крави. The cows gave milk. Кравите са давали мляко. Milk which they used to churn into first into yogurt and churn into butter. Мляко, което първо заквасвали, след това от него сбивали масло. Да. And they were trading that, and they were they made so many wonderful food preparations with it. И с него се приготвили най-различни вкусни храни. And the bull was used to work on the land. А пък воловете са използвани за обработването на земя. And they got cow dung. Те също са осигурявали кравешка тор. Which is antiseptic. Която е антисептична. And then with the cow dung they were cleaning their houses. С нея са почиствали своята къща. You can see that in India many places they make patties from cow dung and put them everywhere on the walls. You can see it. В Индия може да видим как те приготвят от кравешко тор такива питки и ги залепят да съхнат по къщите и дървета. And they use that for cooking. И после ги използват като гориво за готвене. So the cow and the bull, they provided everything what they needed. И така воловете и кравите осигуряли всичко необходимо. And with the selling of the milk products, they could get everything what they wanted. Като продавали млечните продукти, те се осигуряли всичко, от което имат нужда. So in India there is the Varna Ashram system. В Индия съществува системата Варна Ашрам. And there are 4 kinds of social orders. Има 4 вида подразделения в обществото. And you have the Vaishyas. Първите са, имаме Вайшите. These are farmers. They do farming and cow protection. Това са тези, които извършват защита, закрилата на кравите, грижата за кравите и също обработват земята. So Krishna was grew up in such a community. Кришна израсна в такава общност. But it's interesting, his body was growing 1.5 time faster than other boys. Интересно, че тялото му израствало един път и половина по-бързо от тялото на другите. And when he was 15 years and a half, he did not grow older anymore. И когато той достига възрастта на 15 години и половина, той спира да расте. And he never got old. И никога не остарява. You can see when Krishna spoke Bhagavad Gita on the battle of Kurukshetra, he was 100 years old. Като Кришна изговаря Бхагавад Гита на бойното поле Курукшетра, той е бил на 100 години. It still looks like a youth of 60 years old. Той изглежда като младеж на 16. But because he, Krishna, God, that's the name of God in Sanskrit, Krishna, but Krishna means also the all attractive. Krishna на санскрит означава всепривличащ, това е име на Бога.
So all living entities, the cows, the calves, you see, they were attracted to him. Всички живи същества са били привлечени от него, както виждаме на картината. And when he was 6 years and 2 months old, which is the day of today. И когато той стана на 6 години 2 месеца, това е днешния ден. The Kavuti community gave him the responsibility to take care of the big cows. Пастирската общност му поверила отговорността да се грижи за големите крави. When he was 5 years old, he was going out every day between 10 in the morning till 3 in the afternoon. Когато бил на 5, той излезал всеки ден между 10 сутринта и 3 след обяд. To take care of the calves. За да се грижи за теленцата. In the forest. В гората. But in, of course, the forest, there are lizards, there are so many dangers. В гората има много опасности, като гущери. That, how old is your son? 6 and a half. 6 and a half. Would you send him to the forest with cows? With cows? Not really. Not really, huh? Ще изпратиш ли 6 годишния си син в гората за крави? Yeah. Сам. But anyway, they went, the coward boys, every day, 10 o'clock, they went out. Но всеки ден пастирищата излиза в 10 часа сутринта. Of course, Krishna is a father and a mother. Кришна, разбира се, има своите баща и майка. But that's all only for the pastime. Но всичко това е за забавление. God has no father and mother. Бог няма баща и майка. But these are special souls that comes from the eternal spiritual world who love Krishna in a relationship, in a parental relationship. They want to love Krishna and see him as their son. Това са специални души, които идват от духовния свят и те имат връзка с Кришна като негови родители. Те изпитват тази любов към него като свое дете. And Krishna loves that. Кришна обича това. Because of their pure love for him. За тази тяхна чиста любов към него. So, every morning Krishna, when he was 5, he leaves for the forest with his coward boys. Всяка година той излизал с пастирищата. Of course, his day start earlier. He gets up about when just before the light comes up. Той става преди изгрев. He takes a bath. Капел се. And then he goes with his father milking the cows. Отива с баща си да издоят кравите. And then he gives cows in charity to Brahmins. След това подарява крави благотворителност на браманите. The Brahmins were the higher classes of society, the intelligentsia. Браманите са висшата класа в обществото, интелигенцията. Да. Because in that time in India there was the Varnashram system. По това време в Индия съществувала системата Варнашрама. There were Vaishyas who take care of the cows and do farming and business. Yeah. Вашите извършвали бизнес, земеделие и се грижили за крави. And they assure that everyone in society has food. И те осигурявали храната на всички в обществото. And then you have the Kshatriyas, the holy administrators. Кшатриите са били администраторите в обществото. They protect everyone. Те са закрили всички. And the Brahmins, they educate everyone freely. Безплатно са образовали всички. So in such a society there is no anxiety. В такъв тип общество няма безпокойство. Get free education, you are protected and you get all your food. Получаваме безплатно образование, защита и храна. So after Krishna gives charity to the Brahmins, then
he takes breakfast. И след като раздаде благотворителност на браманите, Кришна закусва. And that's the whole thing. But after breakfast, then all his friends, his cowherd boys are waiting for him. И след закуска неговите приятели, пастирищата, всички го чакат. They just want to be with Krishna. Те просто искат да са с него. And then when he start to go to the forest, his mother comes out. Но когато тръгват към гората, майка му излиза. And gives a lunchbox to Shridam, his friend, and said, yes, you keep that for Krishna. И дава на Шридам, един от неговите приятели, на кутия с обяда. But she has so much affection for Krishna, she cannot separate from Krishna, so she goes inside, comes out again. Тя има такава силна привързаност към Кришна, че тя не може да го остави да тръгне, влиза в къщата, излиза пак. She says to Balaram, his brother, his elder brother, you walk in front when you go to the forest and you protect Krishna. Каза на по-големия брат Баларам, ти върви пред него и го закриле. Then Mother Yasoda goes inside, come out again and brings a special sweet for Krishna and give that to another cowherd boy for to keep. След това тя влиза, пак излиза и носи специално сладко, което го дава на друго пастирче, за да го съхранява. And she said to Krishna, Krishna, that you are going to the forest, there are many thorns there and sharp stones. Тя казва, Кришна, ти искаш да отидеш в гората, но там има толкова много остри камъчета, будли и така нататък. I made these beautiful shoes for you. Направил съм ти много хубави обувки. Please wear these shoes. Моля те, носи ги. And Krishna said, no, I will not wear shoes unless all the cows wear shoes. Кришна казал, не. Не слагам обувки, докато и кравите не си сложат. 900,000 cows. 900 хиляди. Four legs for each. Четири крака. And a lot of shoes. Доста обувки. And Krishna says, and Mother Yasoda says, but these are just animals, they don't need these shoes. Но това са само животни, те нямат нужда от обувки. And Krishna said, no, if unless the cows are shoes, I don't want shoes. Но Кришна каза, не, докато те не получат обувки, аз няма да ги обуя. Then Krishna is start going to the forest. Накрая Кришна потегли към гората. So he leaves with all his cowherd boys. Тръгва със своите приятели. And some of the gopis, they come outside, young cowherd boys and girls. Някои от момичетата, пастирки също излизат да го видят. Who are very much attracted to Krishna. Които са много привлечени от него. Yes, but Krishna leaves. Накрая Кришна тръгва. And then when they enter the pasture grounds, когато стигна до пасмищата, they start to play. Започва да се играе. Like children play. Както играят деца. It's in the Bhagavatam it's mentioned that some of the cowherd boys, they were following the birds and imitating them. Бхагаватам разказва истории как те някои от тях са тичали, имитирали птиците. And for the monkeys they were showing their teeth. На маймуните си показвали зъбите както правят маймуните. And they were walking after the ducks. Тичали след гъските и пляскали. And they had so many plays. Имали най-различни видове игри. But their center was only Krishna. Но центъра бил винаги Кришна. Here you will see in this picture who will touch Krishna first. They were playing like that. Тук така се играели, се сравновали, кой първи ще докосне Кришна. And it was very, very joyful, full of affection. Цялата атмосфера била изключително радостна. But every day in the forest a demon would come. Но всеки ден в гората се появявал някакъв демон. Who would try to do some mischief. Който се опитва да създаде проблем. Ахасур,
It took the form of a serpent. Например, Агасура, който прие форма на змия. A giant serpent. Гигантская змия. That, anyway, because the point is their play was so joyful. Тяхната игра была толкова счастлива. They could not stop it. Не може ли изобщо да спрат? That, but he had to take lunch. Но е трябвало все пак да обядват. How could they take lunch if they cannot stop? Как може да обядваш, докато играеш, трябва да спрат? So Krishna arranged for a demon to come. И затова се появява демон. And then Krishna would kill the demon. Кришна убила демона. And that was the pause. Then they could take lunch. Това било паузата в игрите и така може да обядват. So many pastimes. Oh, too early. That here they are taking lunch. Тук виждаме на картината как също обядват. And in the evening, around 4 o'clock, they come back all. To Vrindavan. И в късния следобед те се прибират в града, Вриндаван. But now about his day of Gopastami, when Krishna was 6 years and 2 months. И сега отново за празника Гопастами, когато Кришна бил на тази възраст. Then his father Ananda Maharaj said, "Yes, it's now time for you to take care of the big cows, not the cows anymore." На 6 години, 2 месеца, сега е времето да се грижи за големите краве. But Nanda Maharaj said to Krishna, "These cows are so big and you are so small. How will you be able to control them?" И му казал Кришна, ти си толкова малък, а кравите са толкова големи, как ще можеш да ги управляваш? Show me how you will be able to покажи ми, как ще успееш да ги контролираш? Because of course cows they have horns, right? Разбира се, кравите имат рога. Very big. Те са огромни. That bit dangerous sometimes, yes. Много опасни. How to control it? Как да ги контролирам? So then Krishna he said to his father, "Just see." Кришна каза на баща си, татко, виж. And all the cows were before him, so he had to do a test to show that he could control them. Всички крави били пред него и той можел да направи тест, за да демонстрира как ще ги контролира. And he went to one side of the pasture ground to the other. Той отишъл от единия край на полето до другия. And while he was walking, all the cows were following him from one side to another. И докато той вървял, всички крави го следвали. Because it's all attractive. Защото той е всепривлечещ. All living entities become attracted to Krishna. Всички живи същества са привлечени от Кришна. And then he went from this other side back to where he came from and all the cows were following him. И после се върнал и всички крави пак го последвали. And his father said, "All right. You will be able to control it." И баща му се съгласил, добре, можеш. So that day he was given, he was in charge of the big cows when they went out. И на този ден той получил отговорността да се грижи за големите крави. That, but a little before there is another pastime. Но малко преди това има друго забавление. That, which is celebrated on this day also. Който също се чества днес на този ден. Because usually in the afternoon Krishna would meet with Radharani in Sanket. Yeah. Защото след обядът Кришна се среща в Санкет с Радарани. Of course Krishna was a young boy that in the form of a young boy and Srimati Radharani she was a young girl. Кришна във формата на момче се срещал с Шримати Радарани, която била млада момиче. But Шримати Радарани is also not a human being. Тя също не е човешко същество. She plays also the form. Тя играе тази роля. You have got
and his energies. Имаме Богът и неговите енергии. So Krishna has got us many energies. Богът притежава много енергии. Material energies like we see in this world and also spiritual energy. Материална енергия, тази която виждаме в този свят, а също и духовна енергия. And Radharani presents the spiritual energy. Радарани е олицетворение на духовната енергия. The energy which is called Ladini Shakti, която се нарича Хладини Шакти, which gives pleasure to the soul. И тази енергия дава удоволствие на душата. Which gives the feeling of love we experience. Тя всъщност ни дава чувството на любов. So, but in this pastime, Shrimati Radharani, she was a very young girl, 8-9 years old. Well, at that time she was younger. She was 7 years old. И на това заболение тя била още много малка. But in India, also in the Vedic system, young girls were married very young. В древната система, по това време в Индия, младите момичета ги омъжвали рано. So she was married with a so-called husband, Abhimanyu. Тя била омъжена за така наречения съпруг Абиманио. And she had a mother-in-law. И също така тя имала своята свекърва. You know, mother-in-laws. Знаем за свекървите. Deal with for the man. Не е лесно да се грижиш, да се отнасяш с тях. So the mother-in-law, her name was Jatila. Свекървата се нарича Джатила. And Jatila, she wanted to prevent that Radharani would meet Krishna. Тя се опитвала да попречи на Радарани да се срещне с Кришна. Because she heard some rumors. Тя била чула някакви слухове. So, of course, Shrimati Radharani was the daughter of Rishabani, who was a king also. Shrimati Radharani била дъщеря на цар Вришабана. Jatila said to Radharani, it's finished now. You stay in the palace, not out anymore. You stay in your room. Jatila казала, повече няма да излизаш от двореца, оставаш в стаята си. So, but Krishna was used every day to meet Radharani at да я вижда всеки ден на това място, Санкет. And she was not there. Но тя не била там. And Subal, his good cover friend, his close cover friend was with him. И Кришна бил с един свой много близък приятел, Субал. And he said, because these covered friends of Krishna, they were not interested in girls. They wanted to play. Малките приятели на Кришна не се интересували от момичета, те искали да играят. They were thinking these girls always crying and so weak, you cannot even wrestle with them. Те си казали, какво да правим с момичетата, те са слаби, плачат, дори не може да се борим с тях. But those who were most close to Krishna, eight covered boys were very close to Krishna. Тези, които са му били най-близки, има 8 такива пастирчета. And one of them was Subal. Един от тях се наричал Субал. And Subal is a bit special. Той е специален. He looks practically like Radharani. Той изглежда и прилича много на Радарани. And the same height. Същата височина. And so Subal said, let me try to get Radharani here. Той казал, нека се опитам да я доведа тук. So Subal went, a coward boy, went, 6 years old, went to the house of Shrimati Radharani. И така той отишъл в дома на Shrimati Radharani на 6 годишен момче. And who was sitting in front of the door outside? Кой стоял отвън на вратата? Jatila. Jatila.
And Sibala comes to Chatila and says, I think I've seen one of our baby cows going in your garden. Can I have a look? И той казал, а мисля, че едно от нашите малки теленце влезе в двора и мога ли да погледна? And he said, and Chatila said, are you sure? Yeah, I have done a look. И Джатила го питал, сигурен ли си той? Да, трябва да погледна. Видях как влезе. Subal went inside and went to the back and found the quarters where Srimati Radharani was staying. Той влязе и отишъл там в частта, където се намира за покоите на Шримати Радарани. And she met Srimati Radharani. И е срещнал там. And Subal said to Srimati Radharani, Krishna wants to see you. Той казал, Кришна иска да те види. Yes, Srimati Radharani said, but that how I cannot go out. Тя каза, добре, но как да стане? Не мога да излизам. Subal said, no problem. Let us exchange clothes. Той каза, няма проблем, нека си разменим дрехите. So they exchanged clothes. Сменили си дрехите. And then Srimati Radharani said, yes, but there is one problem. Но има проблем, казва ти. Said, I'm a girl, I'm dispressed. Аз съм момичето, ще ме видят. Oh, Subal said, no problem. You take the baby cow and put that in your arms and go out. Той казва, няма проблем, вземи това теленцето малкото, което си намерил и излез с него. So he took the baby cow, dressed as Subal. Бебето теленце, облечено като Subal. And went out and she passed Jatila. Така излязла и минала покрай Jatila. And Jatila said, did you find your baby cow? Тя го питала, намери ли си теленцето? Радарани did like this. And she went. Радарани кимнала и продължила. And then she went to Sanket and met Krishna there. Там тя отишла и видяла Кришна. Dressed as Subal. Облечена като Субал. And Krishna was thinking, oh, Subal is come back. Кришна си мислила, Субал се връща. So, and Srimati Radharani spoke with the voice of Subal to Krishna. И тя му казала с гласа на Субал. And she said, yes, I tried my best, but I failed. Тя казала, опитах се, но не успях да я доведа. And Krishna said, yes, what to do? Кришна казва, какво да направя? But then Srimati Radharani said, using the voice of Subal, she wanted to test Krishna. Но използвайки гласа на Субал, тя искала да го тества. But maybe I can arrange for you a meeting with Chandravali. Той казал, или тя казал с гласа на Субал, може би да се опитам да ти уредя среща с Чандравали. Chandravali is the rival of Radhara. Която е съперничка на Радхара. Then Krishna said, no, I only want to meet Radha. Той казал, не, искам само Радха. So he passed the test. Така минал теста. Anyway, even this pastime is celebrated in many places in India and also in our temples. И това заболение се чества в Индия и в нашите храмове също. And here you have the deities of Radha and Krishna in Hungary, in our temple in Hungary of the day of Gopastami. Тук виждаме на този ден на Гопаштами божествата на Рада и Кришна в храма в Унгария. There you see Radha dressed as a cowherd boy with a baby cow in her hand. Тук виждаме Рада облечена като пастирче, държащо малко бебе теленце. So you find that in many of our temples. И това може да го видим в много от нашите храма. These are very sweet pastimes, full of joy and affection. Това са забавления, изпълнени с сладост, радост и любов. And this Vaishya community, this community of cowherds was very simple and they lived very happy. И тази общност от Вайши пастири живели много прост и щастлив живот. I've been 10 years in Vrindavan, 3-4 months every year. Аз в продължение на 10 години съм бил всяка година по 3 месеца там. And Vrindavan is not a small place. Vrindavan не е малко място. If you from Varna to Burgas,
if you take that distance and about 20 kilometers wide, that whole stroke is Vrindavan. Ако вземем разстоянието от Варна до Бургас, ширина 20 км, това е Вриндаван. In Vrindavan there are 12 forests. Там в Вриндаван има 12 гори. I went to all the forests every year. Всяка година съм посещавал всички гори. And you meet so many, simple people. They live in a village. Там се срещам с може да видите много обикновени хора, които живеят. And they have a few cows, and they are working on the land. Те се грижат за няколко крави, работят, обработват земята. No electricity. Няма ток. Very simple. Много прост живот. And when we arrived there, we have about 300 pilgrims. They all come out of their houses and they smile. И когато пристигаме там, понякога и по 300 поклонника, наведнъж те всички излизат от къщите си и са много щастливи и усмихнати. And they offer you whatever food they have. Rotis, that's kind of Indian bread. И веднага with milk. Почват да ви предлагат всичко, което имат, каквато храна имат, като роти, това са техните печени хлебчета с кисело мляко. Very simple. Но просто. When I was walking 1 month through all these villages, когато аз бях един месец да пътувах и хорех през всичките села, that I took a flight from Delhi to Brussels. Аз взех полета от Делхи до Брюксел. And in Brussels I saw all these people, grey faces. И в Брюксел видях всички хора с сиви лица. Full of anxiety. Пълни с безпокойство. These people have practically nothing. Те хора сякаш нямаха нищо. And they are so happy. They're always smiling. В Вриндавана хората нямат нищо, но са винаги щастливи и усмихнати. What makes us happy? Кое ни прави щастливи? Good relationships. Добрите взаимоотношения. Spiritual relationships. Духовни взаимоотношения. Only giving, not asking anything. Само да даваме, без да очакваме нищо в замяна. But that has to apply to our source. Но това трябва да го приложим към нашия източник. And our source is Krishna. Който е Бога, Кришна. Krishna is the source of this all this manifestation. Той е източникът на цялото творение. He's the maintainer. Той е поддръжникът. And he's a destroyer. И унищожителят. But we cannot be destroyed. Но душата не може да бъде унищожена. We are eternal souls. Ние сме вечни души. And we are, our real home is in the spiritual world. Истинският ни дом е в духовния свят. A spiritual world in which there is only love and affection as shown here by Krishna 5000 years ago. Духовният свят, където има само любов и привързаност, както Кришна е демонстрирал, когато е бил тук преди 5000 години. These are most esoteric pastimes. Това са най-поверителните забавления. Normally we speak only about that and those with those who are advanced in devotional service. Обикновено говорим за тези неща само сред много напредналици в практиката. Without devotion in the heart, you cannot understand this. Защото без предано в сърцето никога няма да разберем това. Because our heart is too much contaminated with I and mine. Тъй като сърцето е замърсено с представата за аз и мое. Spiritual life means developing this love. Духовният живот означава да пробудим тази духовна любов. But before you can develop this spiritual love, you must get out the contamination. Но преди да пробудим духовната любов, да развием тази духовна любов, трябва да махнем и пречистим тези замърсявания в сърцето. What prevents us to advance spiritually? Какво ни пречи да напредваме духовно? Krishna says in Bhagavad Gita there are three enemies. Кришна казва, в Бхагавад Гита има три вида врагове.
похота, общността и гневът. And we have to remove that from our heart. Трябва да ги махнем от сърцето си. We can remove that if we start serving God. И може да го направим, като започнем да служим на Бога. There are so many forms of serving God. Има най-различни начини и форми за служене на Бога. In the Vedas gives 9 basic forms. Ведите се описват 9 основни метода. Шравнам, киртнам, вишну, смаранам, падасевнам, арчнам, ваннам, дасям, атмани, веданам. Шравнам, hearing about Krishna. Първият метод е да слушаме за Кришна. Speaking about Krishna. Да говорим за Него. Remembering Krishna. Да го помним. Serving Him by following His instructions. Като следваме наставлението Му. He gives more than 700 instructions in Bhagavad Gita. Bhagavad Gita той дава толкова стотици наставления. What to do? Как да действаме? Какво да правим? Praying to Krishna. Друг метод е да се молим, молитвата. Serving a spiritual form. Да служим на неговите духовни форми. So these are all forms of that help us to become God conscious. Всичко това са методи, чрез които може да станем осъзнати за Бога. Because God is with us right now. Защото Богът е с нас, дори и сега. He's in your heart. Той се намира в сърцето. He controls everything. Той управлява всичко. That. Do you control your heartbeat? Ние владеем ли сърцето си? Krishna is controlling your heartbeat. Не, той контролира нашия пулс и нашето сърце. And he gave you a number of heartbeats in this life. И той не е определил определен брой удари на сърцето. You will not get one more. Няма да получим един повече. And he's taking care of your digestion. Също така той се грижи за нашето храносмиване. Do you have control over your digestion? Това в наш контрол е. No. Не. Krishna says also, Sarvasya Samritisya Nivishtha Mata Smitriyanam Apamsa. I mean everyone's heart for my comes remembrance. Krishna каза, аз се намирам в сърцето на всички, от мен идва паметта и забравата. Do you always remember what you want to remember? Винаги ли си спомняме това, което искаме да помним? It depends on Krishna in the heart. Това зависи от Кришна в сърцето. Do you want to forget something? Искаме ли да забравим нещо? You can't forget it. Не може да го забравим. It's also Krishna. Зависи от Него. That your capabilities are given to you by Krishna. Нашите умения, способности и талантите също са дадени от Него. The ability to speak is given to you by Krishna. Той ни дава и способността да говорим. The soul only desires. Душата единствено желае. And then Krishna makes the lips moving and he's doing everything. Тогава той осъществява всичко останало. So, как се движат устните и така нататък. He is in control. Той управлява всичко. You may think yourself in control. Може да си мислим, че ние владеем всичко. But take a look. Am I in control? Но нека да се замислим истински. Наистина ли аз управлявам? Аз ли владея? Does everything what happens in your life happens according to your desire? Всичко, което се случва в живота ни, според нашето желание ли става? You get all the happiness you want. Получаваме ли цялото щастие, което желаем? Do you want distress? Искаме ли да страдаме? Why do you get distress? А защо страдаме? That, we don't want it, but it comes. Не го искаме, но то идва. That's all arranged by Krishna. Всичко това зависи от Кришна. Because we get in this life what we constructed in so many previous lives. That's called karma. Ние получаваме това, което сме си направили в предишен живот. Това се нарича карма. And there's justice in this world. Има справедливост в този свят. You do something to someone else, good or bad, you will get that back, good or bad, in the future. Това, което правим с другите и със света, добро или лошо, ще го получим в бъдеще, добро или лошо.
But by performing this devotional service to Krishna, но когато извършваме предано служение на Кришна, all this karma practically is destroyed. Цялата тази карма постепенно изчезва. And one of the methods which is very easy to perform, и един от методите, който е изключително лесен за практика, is the chanting of Krishna's names. Е възпяването на имената на Бога. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare means Krishna's energy. Hare е име на енергията на Бога. Krishna means God, all of Krishna е Богът, всепривличащият. And Ram means joy. Рама означава щастие. It's a prayer that means, O my Supreme Lord, please engage me in your service. And това е молитва. So that I become purified and can feel joy, love. Молите, дай ми възможност да ти служа, така че да изпитам духовното щастие от това. If this is done with a humble attitude, ако това се прави със смирение, understanding that we are not a controller, осъзнавайки, че ние не сме контролер, but that Krishna is the ultimate controller, че в крайна сметка върховният контролер е Кришна, that is the owner of everything, той е собственик на всичко, and therefore the proprietor of everything, и също така, да, притежателят на всичко, and that nothing is mine, нищо не е мое. And nothing is therefore for my enjoyment, but for God's enjoyment. Затова и всичко е предназначено не за мое удоволствие, а за Него. If we have that knowledge and we chant His name with that knowledge, ако имаме такова знание и повтаряме имената Му с това знание, our heart will become purified. Сърцата ни ще се пречистят. That and purified means one gives up all the desires to enjoy this body in this world. И пречистване означава да изоставим желанията за наслаждение на това тяло в този свят. And one wants only to please and serve Krishna and all the living entities. И се остава само желанието човек да удовлетвори всички живи същества и Бога. And that makes one happy. Това ни прави истински щастливи. Only giving out of love that gives happiness. Душата изпитва щастие само когато дава от любов. Krishna is in our heart. Кришна е в сърцето ни. If a mother serves a child, then the mother feels pleasure by giving, only giving and not asking in return. Когато майката служи на детето си и само му дава, без да очаква нищо взамен, тя изпитва щастие. But that kind of love is not perfect. Но дори тази любов не е съвършена. The mother will serve her child, but is not so concerned with children of others. Майката ще служи само на своето дете, но няма да е грижа за останалите. But this becomes pure when we serve God and see everything as a manifestation of Him. Но тогава това се пречиства, когато служим на Бога и виждаме всички живи същества, всичко свързано с Него. But that requires spiritual understanding. Затова е необходимо духовно разбиране. And spiritual maturation. Зрялост духовна. That requires realized knowledge. Затова е необходимо реализирано знание. Realized knowledge comes when the heart becomes pure. Което се проявява при чисто сърце. Thank you very much. Благодаря. Any questions? Comments. Имате ли коментари или въпроси? Good. Thank you very much. Благодаря. Шрила Прабхупада ки джай.